Щастието се крие. Къде да се крие? Щастието е, когато има разбиране във всякъде между хората и да няма къвги, да няма спорове, защото споровете винаги, дрязгите водят до напрежение и напрежението болести. Човек не може да спи спокойно, да е спокоен. И оттам идва цялата работа. Според мен там е щастието и човек да си има семейство, да има за какво да живее. Това е най-важното. Има ли семейство, деца има ли, вече хората са щастливи и има за какво да ходят, да работят и да си поставят цели и да ги постигат. С малко повече усилия, то сега вече няма усилия. Сега няма кой да се впряга. Млади няма хора. Ние сме почти около 90% пенсионери.